Един спиращ дъха филм, който ни въвежда в лабиринтите на секретните служби. Един човешки живот в услуга на нечии интереси, за които правилата на играта не се различават от тези на престъпния свят. Но дали въвлечените в тази игра имат право на морален избор? Гледайте Амперио във френския филм, представен от Proxima Entertainment, Никита.